Ние извървяхме заедно достатъчно дълъж път. Не е началото да вземем това е края. Нека от нещата се промените като цяло. Променят се като перспектива. Променят се като възможност. Вашия път се отваря, защото на всеки един от вас да отговаря яснота. Какво след това? И на къде? На здоровие. В един свят, който дава път на подобни жизни. Един свят, който предлага страхотни възможности. Един свят, който трябва да опознавате. Не би на своето изпозе, днес аз ще изложа впечатлението си от едно интервю, за което чух преди две вечери. Попадиха ми се моят познател, казаха, че в Google вие можете да намерите историческото интервю с Арно Русо. Арно Русо, роден в 43-та година на миналия век, в 2007 година се преселва в Изон, в отвъдното, той вече не е жив. За мислещите хора има твърде много неща, защото световната мисъл върви напред и е много напред в сравнение с това, което имаме информираност тук и нагласата, която имаме тук. Тя е много стара, а светът се движи напред. Рано или късно вие ще се отдавете в позицията да мислите какво място ще вземете в този свят. Заемете каквото искате, но ще има неща, които ще зависят от това, което знаете, от това, което можете. И ако нямате качества, нещата ще си останат мрачни. Това не са тъмни мисли, това са просто резултати от действителността. Темата, която днес ще развия пред вас, е част от този голям модел за ефективно творческо мислене. Признавам си, че изпитвах винаги огромно удоволствие, когато следейки съвременната литература, може да се констатира, че това, такъв тип идеи имат място в бъдеще. Сигурно има и други. Но по-добре е азът, вашият аз, вашето его, да може да го получи сега и то да е съзвучно с това, което светът прави. Да не е балканска измислица. Балканските измислици не се продават, защото не се купуват. Как да стана гражданин на този голям свят с прекрасни идеи в него? Ще ми трябва програма. Ще посоча мястото. Ето това. Където ние в модела намираме група от основни качества, които творческата личност трябва да придобива и да развива цял живот. Не са неща, които ще чуя сега и вече го знае. Напротив, много са повърхностни, но много време трябва да изградя базата и в нашата представа тя включва 25 основни качества. Биха могли да бъдат повече, биха могли да бъдат по-малко. Вие разработите друга евристична систематизация. Зависи от авторското виждане на голяма степен. Ще направим опит да тръгнем от тях. С цел тук да остане не в съзнанието, в подсъзнанието, в дясната част, метафората, какъв могат да станат. Какъв трябва да става? Какви качества да развивам в себе си, защото не е възможно с магическа пръчка, като съм ги чул да си мисля, че аз вече ги бъл. Нищо подобно.
Тръгнете по този път. Там ще срещнете другите преуспели хора. Преди вас. Заедно с вас. Прочетете книгата на Ханс Сеге и тя ще може да стане духа в разказа за Мизелев. Човекът, който е създал системата за стреса, за позитивния и отрицателния стрес. Тези хора са ни отправили послание. Хванете се за това. Вземете този влак. Той е печелившен. Той отива в бъдещето. Праста за днес ще бъде свободен. Той ще бъде просто споменаване на качество и коментарно с пример от практика. Нека да започнем това, като отчитаме, че ще става дума за основни качества на личността, необходими за ефективен, творчески и иновационен мисловен процес. Първото качество – наблюдателност. Ако искате, отбелязвайте си, те ли са изключително прости. И големи записки не са необходими. Ето каква е особеността. Докато съм млад, аз се боря като Дон Кихот със всякакви вятърни мелници. И видими, реални и измислени от мен. Толкова съм смутен от това, че не мога да преодолея този свят. И моите усилия са обикновено насочени към неща, които може да отнесем към себеутвърждаване. Мястото ми в този свят. Затова наблюдателността, способността ми да концентрирам вниманието си върху определени неща е по принцип не е първата ми сила. Няколко примера ще ми позволят да разкажа няколко случки. По време на конгрес на психолози в Германия, реален случай, описан в литературата, събират се психолози от целия свят. Все изтъкнати учени. Огромна зала, конгресите върят, четат се доклади, дискутират се, изведнъж вратата се отваря, в залата влекава някакъв тип, след него друг с оръжие, преследвайки го, преминават през залата, през разните ходове, за потрес на цялата зала. И изчезват от някаква друга врата. Когато тези двама типа се изнизали, водещият конгреса казва: моля, опишете какво видяхте, какво преживяхте. А това са психолози, които познават човешкото мислене, психиката. Когато изпълнили това, събрали листата, на които те участниците описали своите впечатления и анализите, които направили, впоследствие били потрясаващи. А след като ми изгледали, им казали, това беше подготвено предварително. Анализите показва, че дори такива изтъкнати хора, само малка част от тях описали точно какво са видяли. Точно какво са наблюдавали. Всичките останали измислени. Те измислили неща, които дори не са били случили. Значи, нещо с наблюдателността представлява интерес за нас. В този случай, Виктор Назарев, една велика личност, свързана с историята на дизайна, сам разказвам във филма, посетен на него, на български език е излъчен преди години, че когато пътувал с влак, наблюдал пукнатините по плочите на гарата в Париж, откъдето той тръгнал за прибирането си. Въз основа на своите наблюдения, той открил закономерност. Преоткрил фракталите. Преоткрил принципите на фракталното мислене,
на отворените нервни системи и създават поредица от опозиции посетени именно на своята хипотеза. Но той открил закономерност за себе си. Закономерността на фракталите. Трети пример. В ранното средновековие Леонардо Фибоначчи създал своята група от числа. Ето как изглежда тя. И така нататък. Ако я погледнем, човек не е предубеден, видите се, голяма работа. Ние с вас обаче ще я погледнем по друг начин. Кое е число от тази редица е сумата с болните две. След четвъртото число, всяко следващо, разделено на предходното, дава число, което с малки отклонения, а вече по-нататък почти точно представлява 1,618 линейно златно течение. 1,618 е фундаментална константа на природата, както е числото π 3,14. Нищо и никаква редица се оказва, че се подчинява на закономерности и ние с вас ще я намерим в дизайна като база и начало за създаване на хармонични съчетания от линейни размери, площи, повърхни и обеми. И това ще дойде по-нататък. Великият физик Хелмхолц на втората половина на 19 век той се разхождал в един парк и видял малко момиченце, което плачало. Нещо било попаднало в окото, то се разсълзило и пътето било просто извън себе си. Хелмхолц, като видял това детенце, направил следното. Приютил го и решил да го разсее, като свил един лист и погледнал ето така и срещу слънцето към окото. И казвам, чакай, аз сега ще види какво има в твоето око. Детето му лъкнало, защото имало възрастен човек, а то се успокоило. Но когато погледнал през своята флуика, съчетал направлението с посоката, от която идва слънчевите лъчи, Хелмхолц бил изумен. Той видял дъното на окото, през зеницата. Това е началото на офталмологичното огледало, което използват всички лекари, които и следват нашите очи. Ако Хелмхолц не беше толкова наблюдателен, вероятно ще остави това за по-късна дата, за друг случай, за някакъв друг изследовател. Химикът Бенедиктус вършил някакви опити в своята лаборатория и веднъж решил да разчиства на някакви рафтове били натрупани стъкленици. Едно от тях се съборило по невнимание, паднала долу, тресвала, но не се разпиляла на парчета. Останала си напукана. Бенедиктус направил следното. Припомнил си какво някога бил правил и че в колбата бил останал разтвор от някакъв химикал, който образувал филм отвътре, който запазил целостта на вече напуканата на парченца ваза. Така се появява идеята за триплекс. Стъкла, които имат три пласта, средата е еластична. Триплексовите стъкла замениха на времето класическите стъкла на автомобилите, които са отнели живота на немалко хора. Защото когато се изчупи стъкло при катастрофа, те стават като мечове опасни. Робърт Майер, немски лекар. Като млад лекар той се наел да пътува с кораб през океана за спечели. Пътувайки през тропика към екватора, един моряк бил се наранил и доктор Майер трябва да го прегледа.
Майор бил впечатлен, той вече виждал достатъчно много кръв в своята професия. Но тази била невероятно алена. Толкова ярка, че не отговаряла на всички тъмни разцветки на кръв, каквито той бил наблюдавал. Разсъждавайки, той ще довидва, че кръвта може да бъде толкова ярка, само ако е интензивно наситена с кислород. И стига до странната идея. Закон за съхранение на енергията. Фундаментален закон. Майер се превръща един от тримата съоткриватели, независимо един от друг, практически в един същ период от време на един от основните закони на природата. Поуката. Във всички случаи, когато се случи нещо забележително, непонятно дори за нас, трябва да знаете, че неговият често случай ви предлага нещо. Ще го разберете ли? Ако вие сте неотворен да ви видите позитивно на такива шансове, ще видите и ще замените. Примерите показват, че във всички случаи необясненото, необяснимото, съзнанието на наблюдателния човек се превръща в новост, в иновация. Всеки един от вас ще има много случаи, когато ще се сблъска с нещо и ако се затворите и кажете, че това не ви интересува, не се отнася за вас, знайте, че сте се разминали с нещо. Но животът не е толкова дълъг, нито толкова щедър, че да ви предлага на вас непрекъснато такива възможности. Възползвайте се от тях. Ако в момента не можете да получите отговор на загадка, продължете да мислите и изследвайте този случай. Един африкански студент, описан го съвсем наскоро, преоткрива известно на първите умове на света ученик, открива следното, че ако поставите, той решил да си прави сладолед човек. И действал по рецепти, както те били описани в наставленията, слагал ги в призера, замръзнал да стане сладолед. И установил, наблюдавайки, че топлите неща, поставени в призера, замръзват по-бързо, отколкото по-хладните, поставени едновременно с тях. Не бих обърнал внимание, вероятно, но този ученик става световен хит, съобщавайки това, излизайки в световното пространство, обявявайки за своето наблюдение. Привлича интереса на големите умове, които казват: този ученик, дайте го, къде е той? Светът търси такива наблюдателни умове, защото останалата част от света няма да загрее изобщо какво е станало. Второто качество ще бъде умението да се задават въпроси. Колкото години съм водил такъв курс, колкото случай да съм имал да стигна до това умение, независимо какъв е опорта, винаги съм изпитвал чувството на благоговение, спомняйки си разказа на Исидор Раби. Сигурно е време, след като има такова име, но това не е порок. Той е физик. Предполагам, че е в дълбока старост, ако е жив. Имайки предвид кога съм се сблъснал с информация за него, той разказва, когато бил малък, учил в училище, на доста голямо разстояние от селището, където те живеят. Бил малък и майка от всеки ден, когато имал време той да си дойде в къщи, го чакала край портичката на стобора. И когато той доближал до нея, майка му задавала един и същ въпрос. Днес зададе ли правилен въпрос на учителя?
Ако нашите майки не бяха научили така, това би променило много съдбата. Не знае дали българска майка, съжалявам, че моята майка не ме е питала така, но тя е постъпвала спрямо мен по свой друг начин, за който аз не я опрекнал. Тя отдавна си отиде. Но ако родителите, нека да кажа, умеят да инвестират в децата си, биха им помогнали много. Помислете, вие как ще инвестирате в своите деца? Ето това е по-важно. Защото вие ще създадете поколения след вас. И тези хора трябва да се научат да питат. Защото тук не се пита. Това задържава не се пита. Тук всичко се приема. Сервил, безкритично, сигурно с вътрешен, със своя вътрешен хъст и бяс и несъгласие, но не смея да питам. Защо? Тук действат психологическите позиции. Мълчанието е злато. Вярно ли е? Глупост, която трябва да изкореняваш. Абсолютна глупост. Неуки хора са ни предали това като предание и ние го следваме. То със времето крие способностите на твоята личност. Правите анонимен. Питай, времето, в което живее, не е на вашите баби и на вашите прадядовци. Вашите баби, ако са живи сега, няма да създадат ето това. Няма да могат да го създадат никога, нито дядовците ми, защото са били хора на други времена. Те са отминали. Миналото не се връща и машина за бъдеще също по новите физически теории няма да има. За бъдещето е по-различно. Така, ако не се предполага по силата на новите теории и хипотези. Научете се да питате. Задавайте въпроси. Комуникирайте и показвайте с въпроса си. Искам да зная. Какво ще демонстрирате тогава? Третият принцип на егономиката. Баба ви ли ще ви учи на тия неща? А третият принцип гласи, искам да зная. Когато задавате въпроси, те ще показват, че сте любознателят. Искате да учите още. Кой най-много ще цени това? Вашите ментори. Хората, които ще играят роля във вашия живот. Толкова малко, че да си спомните за това, което те са ви казали. Менторът не ти е приятел. Той обикновено е човек, който е преди теб във времето. И може да сподели с теб. Да те насърчи. Да ти внуши сили. Да вярваш, да събуди хъса от тебе, без хъс нищо не става. Всеки човек, който няма хъс, е умрява работа. Това, че се движи и приказва съпредимности. И марионетките се движат. Задавайте въпроси на колеги, които са преди вас, близо до вас, за да покажете, че проявявате светлото чувство. Искам да научавам. Аз и сега не се притеснявам да питам преди няколко дни попитах една студентка, която използва термин и ми обяснява какво е изследвано. Попитах я какво означава това и че може да ми обясня. Загубих ли нещо? Не. Напротив, научих. Никой не е казал, че съм неук, затова че питам. И продължавам да питам. Когато задавате въпроси, учитайте двете основни ситуации. Къде ще насочите въпроса? Към лявото полукълбо
на личното създаване или към дясното полукълбо, личното не създаване. Ако зададете въпрос, на който трябва да точно и прецизно да се отговори по принципите на невролингвистичното програмиране и за това разгледахме основните принципи на НЛП, вие ще внушавате на другата страна определено чувство. Защо задавате този въпрос? Какво знаете, какво не знае другата страна? И започват съображенията как да отговоря. Ако искате да задавате такива въпроси, трябва да се научите какви са формите за тяхната дефиниция. Следователно, ще трябва да се чете. Някои от вас ще четат. Други вече всичко знаят. Те тежат като презрели круши, обаче не са наверно, са долу и гният. Е, от време на време може да мине нещо да ги убере. И това може да се получи. Затова е и от начало. Основните качества на личността. Мога да ги чуя и да ги разбера, но са ми необходими години. Инвестирайте себе си. Не е толкова страшно, че в момента не сте най-умният и най-подготвеният. Важно е какво ще решите тук. Защото само няколко години имате, които определят съдбата ви. От 19-20 години, когато завършва юношеството, до 25-та си година. Това казва психологията. Е, това трябва да го знаете. Или и това няма да ме интересува. Как няма да ме интересува? След 25-та година аз влизам в зрелостта и то в ранната зрелост. И до 25-та година аз трябва да реша проблеми, които по-късно няма да имам сериозни шансове да ги направя. Втората възможност. Ако вие искате хората, отговаряйки ги, да споделят с вас, ако искате хората да се отнасят към вас, с изключителното внимание да ви ценят като интелект, много от въпросите си поставяте по-скоро средата на модела на Милтън Ериксон. Препращайте ги към дясното полукълбо. Свързвайте ги с емоции. Свързвайте ги с внушаването на такива емоции, които хората ще споделят. Свързвайте ги с въображението и фантазията. И давайте възможност на хората да ви отговорят не с дай, с не сам, а да ви разказват. А вие ще ги слушате, защото всеки човек, който ви разказва, вече ви е посетил едно своето разположение, вероятно своето приятелство. Какво друго ви трябва? Точно приятелствата, добрите връзки правят кариерата ви. Точно те определят колко ще струвате вие. Да не мислите, че вие ще се определите цената, къде сте тръгнали, че кой ще даде тия пари, които ви искате, ако сте в началото. За нищо да се предава ги получите. Та богатите не дават на децата си толкова пари. Погледнете Уорън Бафет. Един от най-богатите хора. Недоволен от своите деца, не им дава парите, които те искат. И казват. Не работят, не знаят, защо трябва да им дава. Какво да управляват? Нещо, което са изработили те. И които да са други. Вземете Доналд Трамп. И седатно, и дъщеря му, и банка. Всички са израснали скромно, както те разказват. Седно, че баща им не е милиардер. Да, живеят в друга среда. Иванка написа своята книга. Самостоятелно, авторска. Няма да сбъркате. Няма да сбъркате, ако мислите така и ако задавате въпроси, защото ако не задавате въпроси, оставате анонимни и думите на Доналд Тръмп. Може да си много добър, но ако си анонимен, ти си свършен. Никой няма да се интересува от теб. А вашата цел ще бъде да привличате като смъдник вниманието на хората, от които ще зависи вероятно и вашето бъдеще.
Трето качество. Умение да се възприемат проблемите. Тук ще са необходими моите способности, наблюдавайки външния свят, вниквайки във вътрешния свят на хората, с които аз общувам, да възприемам какви процеси протичат, какви тенденции и перспективи се очертават, да открия какво наблюдавам, какви закони и закономерности действат, как се решават проблеми в тази среда. Мога, като съм го чул, да го направя, нищо подобно. Това иска експерименти, провали иска. И се радвайте и на провалите, защото чрез тях човек се развива по-бързо, отколкото ако само успява. Умението да се възприемат проблеми бих илюстрирал с примери. Описан в литературата е следния случай. Някъде в далечните северни части на Русия, през зимата, а там било вече на зимата, един младеж нямал работа и се записал в строителна бригада. Но той нищо не разбирал от строителство човек. Още в първият ден, когато го взимали на работа, бригадирът на строителната бригада трябва да отиде на третия етаж на един блок и да оправи кривите облегалки или перила на този балкон. Криво, защото той се строи некрасиво. Да не мислите, че тук кой знае как, колко красиво се строи. След това трябва да минава други бригади да го правят. Както и да е. Какво трябва да правят на третия етаж? Да излязат от тънка на терасата, бригадира си малко един огромен метален лост, защото знае там, където е криво, трябва да с лост да запъне и да представите си какво трябва да излезе. Да издърпа желязо. Когато направил той, той вече треперил от усилия, защото не е бил никак проста работа, до изкривил желязото в обратната посока и трябва с чук младежа да удари по едно желязо в ръба. А железата или динкелите, както казват, имат ръбове, ребра, да речем. И бригадира със сетни сили, запънал се, му казва: бий в реброто! Младежът, голям чук, погребнал, бий в реброто, мамка му! Той му казва: боже, мамка ти. Младежът казал: да как? Бий! И казвам, но не си се трепенал и това държал от лоста. Младежът взимал като фраснал бригадира. Он е излетал, за щастие падне в пряско. Това е описан случай. Остана лжи. Отиват на съд. Бригадира решил да съди този сърцемен, който е разчупил ребра. Съдът предал младия и казал: който иска да бъдат изпълнени неговите указания, трябва предварително да обясни на другите хора какво трябва да направят, за да изпълнят именно това, което се очаква. Вие направите го, не го направя. И младежът, който за първ път живота си чува, че с чук трябва да фрасне в ребрата, бил сбъркан, защото както удари жив човек в ребрата, но се престрашил накрая след това на абсурд. Господа, има ребото. Умението се възприема проблеми, ще е така. Поясним с още един пример. Двама приятели се срещат, те не се били видели от младежките си, от студентските си години. Минало следователно време, срещайки се, те се заприказвали и един е попитал: как е живота, женен, неженен, и се оказва, че приятелят има семейство и три деца. На колко години са децата, попитал приятелят? Бащата на трите деца казал: понеже ти си беше голям математик, хайде да ти задам една задача. И му казва: произведението от годините на децата ми е равно на 36. Математика, нека и ни така да звучи, се усмихнал и казал: това не е достатъчно, трябва да дадеш още основа. Добре, ще ти дам, казал бащата. Сумата от годините на децата ми е равна на броя на дървета в градинката, къде сме седнали. Математикът се е погледнал, прибрил дърветата и казал: и това не ми е достатъчно, трябва да дадеш още основа. Бащата казал: е хубаво, най-голямото ми дете има сини очи. Математикът се усмихнал и казал: на колко години са децата? Как става това?
обичайно примерът е проблем с математик. Това са хора, които ни дават пример в много отношения, предица отношения, за един дебен подход към проблема. Задачата е реална. Кои числа дават произведение 36? И математикът записал 1 по 1 по 36, 1 по 2 по 19, извинявам се, по 18, 1 по 3 по 12, 1 по 4 по 9, 1 по 6 по 6, след това 2 по 2, 9 и така нататък. Следователно, повечето произведения от 3 числа дават сума, че дават от 9 по 36. Затова той е поискал второ слово. Когато му казали, че сумата от дърветата е равна на бройната, това дърветата е равна сумата от големините, той направи следното. Ако тук сумира, се получи 38. Тук ще се получи 21. Тук ще се получат 16. Тук ще се получат 14. Тук ще се получи 13. Тук ще се получи 13. Ако дърветата бяха 20 на 16, че е някой дърга ще се запознае. Сигурно, когато са били 13, ето, имало два варианта за това, което поискал още едно условие. Когато бащата е казал, че най-голямото дете има сини очи, тук няма най-голямо близнаци, те са на равна възраст, но тук има най-голямо дете. Сега полицата са на 2, 2, 9. 2. 2 близнаци са по-две години, 9 години. Аз който изпиян си тива следователно, умението да се разбере до възмение ще иска до голяма степен добре развито логическо мислене, но ще иска и въображение в тази естествено. Четвъртото свойство ще бъде или качество независимо от мисленето. То започва следното. Не си давай дума по най Още да ще кажа, трябва да почетеш поне отгоре и отгоре. 48-те закона на властта. Робърт Грин. Ще погледаме. А ако изслушате историческото интервю с Армен Русо, ще започнете да гледате. Живейте свят и не може да оставите някой да ви управлява живота и да прекъснете да ви казва защо сте благоволник и че той ще направи за вас всичко необходимо. Живеем във свят, в който манипулацията и доминацията са господстващите и всичко се свежда до тях. Не си давай ума под наем. Нека другите хора да не говорят от ваше име. Вие говорете от своя име. Имайте лично мнение, създавайте и обществено мнение и не позволявайте други да кажат къде вас им боли, кои са проблемите на първостепенна важност за вас. Това трябва да правите. Вие самите. Уважавайте авторитетите. Уважавайте и показвайте им това. Но не се заблуждавайте, че авторитетите са хора, които имат отговори на всички въпроси. Такъв човек не съществува. Защото е невъзможно. Абсолютна истина на този свят няма. Значи и вие сте в състояние да знаете много, достатъчно много по проблемите и да разберете с какво другите могат да допълнят ваши празноти, липси и потребности. Независимото мислене. За него трябва да кажем още, че тъй като ни обучава години наред и тренират основно лявото ни кълбо, от нашето внимание се изплъзва ето тази картина. На отворените нелинейни системи, процеси. А фирмата, която ще създадете и ако създадете, която тръгнете към пазарна реализация, е една отворена нелинейна организация.
Тоест, за проблемите, които протичат там, се обясняват не с прости линейни закони. Тук има един фрактал. Такава да чута на идея. Мислете за торнадо, ако ще. Мислете за ураган и за турбулентност. Карали сте лека кола и знаете, след колата, след самолета, се образува от вихри, говорим за карнаво и пътечки. Там линейни закони не действат, а се губи енергия, за да го съвдете цялото това нещо. Мислете ли за тази картина, която ви отваря път към нелинейността, към отворените нелинейни системи. Това е времето. Вече векът не е 20. В този век сега господства идеите и за затворени линейни системи, и за отворени нелинейни системи. Такъв ще бъде светът, така ще разговаря. Помислете, какво ще бъде вашето мислене в този свят, ако всичко ви разглеждате само по този механизъм на типично причинно следствено взаимодействие? И не мислите за това, че причина и следствие нямат такава природа, както говорим, че причината не действа веднага със следствието, че причината, независимо колко е силна и слаба, може да поради всякакви следствия. Това тук е несъвместимо с това тук. Това е лялото полукълбосно, това е дясното полукълбосно. Ето за това ставаше и на този семестър. Радвам се, че сте го чули. Радвам се, че то стига до вашето съзнание и се превръща постепенно в една голяма картина на ето заряване свят. И тогава много трудно ще бъде някой хитрец да ви претъркава, да ви лъже, да ви манипулира. Защото вие вече имате нагласа да знаете, че някои процесите са отпекавате, другите са отпекавате. Уния са еднозначни практически, а другите са вероятностни, че нещо може да стане, не може да не стане. Друг доминира случайността, несигурността, неопределеността, ентропията, действа турбулентността. Но и тук има по силата на филогенезата и онтогенезата възможности да разкриваме приблизителни картини, които имат типа, самовъзстановяващи и самоорганизиращи. Симултанността означава, както по аналогия с шахмата, големите гросмайстори играят без да имат шахматната дъска. Това е симултанен шах. И играят като че ли виждат. Симултанността изисква готовност да възприемам позиция, ситуация, обстоятелства от различни гледни точки. Нека припомним само градината на философите в град Киото, Япония, Рюанджи и това, което тя ни предлага. Ще си позволя един специален акцент. Вие ще бъдете действащи лица в този живот. Някои от вас ще бъдат обществени, социални фактори. Вие ще изпълнявате мисия. Възможно ли е, когато оценявате, да отчитате само собственото си мнение и да пренебрегнете това на другите? Симултанността изисква от общността, например, да огледа основните гледни точки, които защитават различни категории, групи в общността, за да изгледат картина цяла. Отговаря ли защо е такова настоящето? Защото никой тук не иска да се изгради картина на ето, на парче. И всеки гледа при своята ключалка и каквото видя, това е истина. Държата и се следва принципите на третата алтернатива. Това ще ни трябва. Това ще ни трябва всеки божия, независимо каква е вярата. Представете си следната ситуация.
Вие срещате друг субект, личност, и по някакъв проблем, вие имате своята гледна точка, а личността се различава от вас. По разбиране с вашето. Любимият спорт на хората в тази държава е да спорят. Много обичат. Родени са за това. При това взимат то импакт. Никой не отстава. Как трябва да действаме като цяло? Добре, това. Изразете своето мнение. Чуйте какво казвам от тях. И престанете да спорите, защото нищо не се тече за това. Ако не сте, кое от вашата гледна точка не издържа сериозна критика, кое от гледна точка от точка на другия носи предимства и с нищо няма да ви унизи, а приемете някои от позициите на другата правителство, което е алтернатива. Наблюдавайте се, тъй ще гледате. Тъжната ще бъде сапата на всички ни тук, докато не умеем да използваме разумно третата алтернатива. Психологията е главно, говорите за. Тя отдавна ви съветва да постъпваме така. И много случаи по света хората постъпват именно така. В момента, в който вие правите готовност за трета алтернатива, знаете, че никой не може да бъде на 100% прав, а най-малко вие. Разумно е третата алтернатива, защото тя позволява да бъде наведена гледна точка поне от две страни видяно, ако са повече хора от различни гледни точки. И тогава оценката ще бъде вероятно по-близа до адекватна действителност. Ще бъдат взети по-добри решения. Преди като властта осъщава способността на човек да предвижда някои неща. За целта обикновено математиката казва се екстраполира. Да кажем, някаква закономерност е била изследвана и тя има ето такъв характер. Докато сме изследвана, какво ще следва нататък? Екстраполацията означава мислено продължение, но то би могло да бъде или опитът да продължим от този вид, където свършва нашата информация. От там нататък до голяма степен може да се окаже успешен или неуспешен. Но ще бъде необходима и социална, и обществена, и професионална практика, за да уловя на къде отиват тези процеси. Тази картина така е изобразена. Е естествено продължение на хода на моята формална логика. До голяма степен може да се окаже как авторът, който е дял ето такава възможност и той ще планира във времето на обед. Какво ще се случи? Пример. Счита се в съвремето, че една разумна организация трябва да има програма за 20-30 години напред. Не е задължително да правите като една японска организация, която има фирмена програма за 200 години. Та е прекалено много, даже бих казал толкова далеч от това, което може да се случи. Но в рамките на до няколко десетилетия вие може да уловите, и аз ще спомена примерно CK Прахалап, номер едно последните няколко години до смъртта си в 2010 година, април месец, който разви две великолепни стратегии заедно със своя екип. Първата – конкуренция за бъдещето. Какво ще иска пазара през 2020-2030 година? Когато става дума за процеси от типа отворени нелинейни системи, екстраполация е невъзможна. Какво е възможно? Моля, изслушайте това, защото друго нямате.
Това, за което ще говорим кратко сега, се отнася за следното. Във всички случаи, когато доминира нелинейност и процесите имат характер долу, посочени или са фрактални, а това са преобладаващите кардини в този свят. Климат, икономика, пазар, човешкото общество и така нататък са нелинейни системи. Вашата цел ще бъде да улавяте структури атрактори. Онези специфични промени в характера на еволюцията и кои процеси вероятно ще изтеглят развитието на системите към бъдещето. Ако се умеете да вникнете в смисъл на това, вие ще бъдете достатъчно успешни в своя живот и особено в предприемаческата си дейност. Това, което ви казах, съвсем не са празни приказки. По световна статистика, организациите, фирмите, които се създават, живеят средно до 5-7 години и ликвидират дейността си поради липса на пари. Ти няма да успееш, ако не можеш да намериш хората, които могат да инвестират теб. Ето за това ви приказвам. Те ще ви трябва някой с пари, който да открие у вас възможността да спечели и той, да спечелите и вие. Превърнете се по-нататък в оживял първите 5-7 години, като 10 стартирали фирми. След 5 до 7 години оцелява само една. Това е статистика, а не измислица. От тези организации, които остават, след 5-та до 7-та година, до 12 години и половина, пак световната статистика, от 10 оцелява пак само една. Умират поради изключителното напрежение. Свободните предприемачи умират свободно по-млади. Особено представителите на някои професии. Да не мислите, че живота ви чака, той ще иска да сте подготвени, да имате мисленето, да ловите структури атрактори, защото ако не ги ловите, вие пропаднете, вие се провалите, а нямаш право. Продължавам с следващото. Интелектуална мобилност. Интелектуалната мобилност ще коментирам само в един план. Изграждайте си три нива на компетентност. Широка компетентност във всякакви области на знание. Конкретна компетентност в област, която си изберете, професионално да се изявява. Станете страхотно добър. Нямаш шанс иначе. Няма да ти искам. 3 месеца продължават моите разговори с една страхотна организация на София за един организатор, жена и за един инженер и не мога да ги намеря в университета. И казвам, идват от университета и не ги връщам. Не стават. Мислите, че някой ще ви даде пари, че за какво да ви дава? За какво да ви дава? Но ако си страхотно подготвен, това ще се познае. Залагай себе си. Не се интересувай какво ти казват другите. Следвай своя глас. Ако искаш да си добре, инвестирай себе си. Страхотно добър стани в тази специалност. И не забравяйте, че успешните хора не са повече от 10-20% от този свят, но по-малко са. Останалите ще пътуват с скромния автобус, градски, с който цял живот ще пътуват и ще се връщат. Третото ниво – специална компетентност. Независимо от това, какво правите, проявявайте любознателност. За вашия ум
специфични знания. Придобивайте ги. Трансфер на знания. Ако вие притежавате знания и информация на трите нива, широка, конкретна и специална конкретна, вие ще бъдете успешен автор на трансфер на знания и информация. Това какво представлява? Означава всяко нещо, което другите хора знаят. Вие бихте могли при определени условия да го вземете от една област, да го принесете в друга там, където считате, че трябва. Да го адаптирате просто. Втора възможност да го усъвършенствате. И трета възможност, ако сте чули видео нещо като знание и информация, което е странно за вас и сега не го разбирате и действа като метафора, то може да подобим вашето решение, които са провокирани от това. Тоест, задействат механизмите за дясното кълбо. То е задействало като метафора. Трансферът на знание ще бъде един от начините да ставате богати. Съмнявам се дали всички го искат. Няма да бъде възможно днес да разберем кой как, но нека да си пожелаем, че тази идея, която се масово прилага, вие също така ще я използвате, защото трансферът на знание ви позволява да осъществявате иновации, много намерения, включително иновации, а това са изобретенията, патентите и индустриалната собственост. Не забравяйте, че при формиране на пазарната цена на българските фирми, които са много евтини, независимо колко се лепчат и перчат техните притежатели, по-малко от 1% от пазарната стойност на българските фирми да се гради върху притежаването на интелектуална собственост. По данни от преди няколко години, само 16% от фирмите в страната ни се занимават с иновационна дейност, което означава, че 84% изобщо не се интересуват от новости. Каква е нормата световната? 70-90%, в някакъв случай много над 90% от пазарната цена на съвременната организация се гради върху интелектуалната собственост или върху така наречените нематериални дълготрайни активи. Пример. Microsoft в периода 2000-2008 година, при положение, че по финансов каталог, по финансови разчети, фирмата притежава стойности за около 1,5 милиарда. На пазара е струвала, ако искате да купите Microsoft, от 200-400 милиарда. Каква е тази цена? И към това обособно, която фирма да притежава, ние ще я купите. И за да си дали, вглеждайте се, кой подаде страна къде, кой ограби тютюневите марки, кой ограби всичко онова, което имаше пазар. И кой открадна интелектуална собственост. Да, живете в страната, където е крадци са и управлявате и днес гъдението ви. Това не може да бъде отричано, то е факт. Чест, които крадоха? Можете ли да си представите? Една фирма, дали това ще бъде бившата самолетна компания, да бъде продадена, или пък пощенската система, да бъде продадена за няколко стоти хиляди долара, когато тя струва милиарди нещо. Ето за това говорим, то не ви интересува. Или то няма никакво значение за вас. Защото не вие сте профукали тези пари. Но вие плащате за това. И сте абонирали, което ще да плащате за това. Някой плаща за гилограда. Ние правим. Продължавам с освобождаване от твърдия контрол на шаблонното мислене. Тук желая да обърна това нещо. Нема е лесно
приема тезата като човек, че съм израснал в една среда, натоварена и обременена с психологически позиции. Вземете поговорките. Мир на глава сабе не е сече. Мълчанието и злато и разни други неща. В съвремето те се считат като психологически позиции, пасивни или агресивни, които моделират съзнанието на индивида в епоха, която не отговаря. Ще приемете ли да промените мисловните си модели? Всеки един от вас, вероятно, ако бъде, ще го приеме като опит да си промени самоличността. Кой би го направил доброволно? Никой. А сработват ли менталните мисловните ни модели в съвремето? Нека аз да не се ангажирам с отговора. А ако отговаряха, би трябвало сега да сме далеч по-напред в икономически план. Поне по-добре. Ще продължа с следващото свойство. Логическо мислене и правдоподобни съждения. Индукция, абдукция. Дори да ми обясняш, че дедукцията означава как мога да обясня поведението на процеси, системи, обекти и така нататък, с помощта на доминиращите закони, ще го разбера, но да го прилагам, ще трябва да наблюдавам, да експериментирам, да получавам положителни и отрицателни резултати. Това ще ми доведе необходимо социално време за усвояване на тези умения. Ще продължим към една какво ще оставя на предвид осъзнаване на възползващи и поляризиращи идеи. Света на познанието нищо не се приема като завършена или безконкромисна даденост. Всичко се подлага на проценка. Благодаря на това се представи. Ето, например, създадена от Айнщайн и свързана с неговото име теория на относителността. Един век по-късно, умът на хората не възприема нищо от постановките на Айнщайн. Отчита се това, че всичко ще има доброволци, които с гърдите си ще застанат да защитават теорията на относителността. Но и сега се вижда, че ако е все още господстваща тази теория, ние има пробойни. Няма господстваща теория, която да не бъде уловена, уязвена в слабост. Гледайте на света, като е завършен, следователно. Всяка господстваща теория ще намира своето опровержение. Аз споменах името на Аран Русо. Не знае дали това е темата, която би ви заинтересувала, но сега си представете следното. Един американски представител на културата, създател на филм, един реализирал се човек и преди всичко евреи, поканен от своята еврейска общност да се интегрира с нея. Може би са 9 откъсите, които Аран Русо споделя в едно интервю обемисто, засягайки следните мотиви. Имаше ли тероризъм в Съединените щати през септември 2001 година? Не ви давам отговор. Защо жените са еманципирани? Не ви давам тълкуване. Има ли опит за съставяне на световно правителство? Не ви отговарям. Има ли реален тероризъм? Има ли съвременният капитализъм враг? Кой е той? Не ви отговарям за това.
Манипулира ли е света? Не ви отговарям на това. Ако вие прочетете в интернет историческото интервю, като знаете, че навсякъде може да има и неистина, чуйте ли истините, сравнете ги с истините и си изграждайте и други представи. Ще премина към темата евристичност. Гъвкавост на ума и гладкост на решение. И тук ще премина някакъв пример. В далечната 1922 година руският професор Йофен води бъдещия лауреат на Нобел награда Капица Йофен Борнитович в Кеймбридж. Йофе е първият асистент на Рънген. Конрад Рънген е първият лауреат на Нобел награда за физика в света. Българин няма. Има предложение за Рангел Колесин, създател на една модерна теория за възникването на Вселената и нейната еволюция. Но колегите му се направят, да го скажат, че един от небесните. Срещат се с самия Рангел, който завежда лабораторията по физика в Кембридж. Трима души застават като участници в едно обсъждане. Там Йофе пита работа. Би ли могъл да приеме неговото протеже на специализация в Кембридж? Радовът отговаря. Не, не може, защото щатът му е запълнен. И със това проблемът е решен. Но третият участник в разговора, който на този момент мълчи, е самият Капица, млад. Когато разбира, че нищо няма да стане, той задава да попита, пита професора Радафон, може ли да постави въпрос? Радафон отговаря, разбира се, и следва въпрос. Какъв е процентът на грешката във вашия експеримент? Всички експерименти се провеждат с някакви грешки. И репликата на Капица. А защо сте сигурни, че при формирането на вашия щат не сте допуснали същата грешка? Радафон се усмихна и казва, вие оставате. Капица остава от 14 години. Нещо повече. За целите на неговото изследване, Радафон издейства от правителство на Великобритания. Обзавеждане на лаборатория с модерни електрически генератори, най-модерното за времето в света, без конкуренция. 1935 година Капица се прибира за край, проушва в Русия, Съветския съюз тогава, сталинисти го задържат. Повече Капица не се връща на Великобритания. Какво прави Радафон? Издейства правителството на Великобритания да подари на Съветския съюз цялата лаборатория с нейното оборудване на разположение на Капица с другите. В света няма човек, освен Капица, който да знае какво може да се постигне с тази техника. Какъв жест! Втори пример. В Русия някога докарали от Европа оборудване за нова фабрика. Стругове, казани, резервуари, какво ли не още. Без да се направят сметка, че когато ги транспортирали с влак до едно място и трябвало да преземат последния етап, нямало мост над една река, през която трябва да минат. Английският инженер, който се провозвал оборудването и трябвало да изгради фабриката, казва, че трябва да се подходи мост. Но това е ужасно скандал от целият проект. Чудили се как да постъпят. В това време около тях се навъртял някакъв мужик, себе. Като разбрал за какво става дума, той казва, о, аз ще ти мога да свършим тази работа, принесем техниката от другата страна. Какво ще искаш, ако направиш това нещо? Той казва мужика, едно ведро водка.
да ми копнат водка. Виж това. Добре казвам, действа. Какво направя мужика? Поискал смола, донесен, нарязал брезови дръвчета, парчета, с тях запушил всички отвори за смолеология. Когато засмолил тези обеми, които могат да плуват и няма да потънеш на тези вътре, пуснали ги във водата, сложили ги, обвързали ги с въжета, върху тях поставили струговете и с въжета ги изтегли на другия бряг. Работа го свърши. Това е евристичността, умението да се открие неочевидно решение. Общ един пример. Един велик български физик, професор Георги Наджаков, обърнете внимание, реалният изобретател на процесите по ксерографиране, по електронно копиране, това той създал във Франция, докато е бил на специализация. Но реалната е това. Много българи си хвърлят потенциала така, като не патентолог. А знаете кой е спечелил след това? И колко много е спечелил при това. И като отчитате, че патентът се дава за 20-ти години, а след това до 75 години от смъртта на автора се изплащат дивиденти на неговите наследници, какво би печелил български род? Но, фантастично много. Та този професор Наджаков имал обичай да изпитва отличниците. Дошъл ред при изпит един младеж, който бил отличника на курса. Професорът му вземал листите, на които студентът е писал и му казва, добре, писал си, виждам си писал. Хайде сега да кажи, колко пушки има в стаята? Той обичал да задава странни въпроси. Младежът погледна и казва 4. Не е верно казал това. 5 са тръгнал, че кажат и задава. Изкъсал отличник. След 2 седмици той се явява младежа отново. Пак. Резултат на просто не съм ги погледнал, пак изката да казва. Хайде сега пак за кушка. Колко са кушки? Това става. Това е казал 5. А, не са 5. Четири казал професора. Аз нямам мърчека за това. А пък е казал, да, аз си нося. Москва так понял, что парень сладкий, очень вкусный. А что его обидно? Что ты имеешь таком последнего или предпоследнего? Как за себя он надо будет Времето няма да ми стигне, за всички не се е изтъпва, направя това. Изтъпва ми много всеки неща, но тук е да се хвата. Реалният живот е да се свърши нещо до някъде. Въпросът е, имате ли хъс в себе си? Колко души могат спокойно да заявят, че имат хъс? Друг. Още. Препоръчвам тези, които няма, да вземат една метла и да се самоубият с нея. Без хъс няма смисъл да живе. Око ви не правят бъдещето. Бъдещето го правят бойци хора. Смело поддържайте този дух на невероятен хъс. Това ще ви направи във всички случаи. Ефективен. Не се отказвайте за нищо на света, от това най-свято чувство. Да чувстваш енергия и желание да посетиш нещо. На фона на умрялата инициатива, това ще ви даде предимство. Страховата предимство. Желая да споделя с вас и един епизод от книгата на Никос Казанзакис, Алексис Зорбас или Зорба Гъркът. Има и роман, има и филм. Зорба
Вова е не образован грък, но е природно интелигентен. И на него прилича фразата, че трябва да умееш да срязваш пъчетата. Зорба не каза по-нататък за какви пъчета става дума. Помислете за себе си. Огледайте се дълго до себе си. Не е ли обвързан той с измислените, светът е измислен преди всичко, с измислените и измислените сега въжета, които на всяка цена трябва да те завършат, някъде да те закрепостят. И да следваш тази инерция, защото всички знаят, че хората обичат да следват инерцията. И ако са бедни, искат да продължат бедността си, нарича се изравняване на бедността. Не я изравнявайте. Светът не е да го поставя. Борете се да забогатявате. Иначе носи прокобата на бедните. И накрая ще приключа. Умейте да режете въжетата, да ги прерязвате, да се освобождавате. Защото всичко на този свят ще бъде насочено да ви опакова непрекъснато, да ви обвързва. При това перфидно, с много добри обещания. Не забравяйте, че пътят към ада е осеян с какво? С най-добри намерения. И накрая, ще споделя с вас един момент. Ако всичко това занимава твоето мислене, научи се да скачаш в празен басейн. Когато скочиш към неизвестна места, ще летиш във въздуха известно време. И ако в басейна на вода, ще стане ясно, можеш да плуваш. Ако в басейна няма вода, ще разбереш, можеш да оцелееш, защото единственият начин е да паднеш, да гледаш на краката си и да се запазиш. Такъв ще бъде животът ви. Някъде вие ще се налагате да избирате да скоча или да не скоча, но повярвайте на мъдреците, които ви казват. Много често ще бъдете пробутвани. Това означава, че и ако ви пробутват или се окажете в позицията на човек, който не си избрал стока, да разбереш, можеш ли да летиш, можеш ли да плуваш и можеш ли да стъпиш на краката си. Затова много проектите загиват. Защото автомите не могат да спасят. Вие трябва да научите цялата тази магия на оцеляване и адаптиране в сложен, нелинеен свят, който в повечето случаи е формално усмихнат, но невероятно безмилостен. И кандидатите са много, конкурентите са много. Ето с какво ще имате да се преборвате и дано разумът, който ще наделява у вас, ще ви доведе до намиране на отговорите на въпросите. И всичко това, както в начало казахме, с цената на много време и усилия. Не можете да влезете в една общност, ако не платите хората си делята. Не можете да направите бъдещето си, ако не платите за това си усилията да научите неща. Но си струва и ще бъдете във всички случаи възнаградени за усилията, които полагате. Имайте силите и го правете. Желание. Здраве!